И Коста, приятели, съм Киран Гелфин, днес ще играем на Пайпак 2, епизод 6. Ще снимам пак епизод 6, защото не ми се получи серията. Епизода и за това ще го снимам на и не успях да го кача. Направих го над 18 минути. Над 15 точно. Ще се подвижим малко. Последният епизод на тази игра, който ще снимам, ще бъде 8. После ще имаме епизод, ще играя само една игра. После 8 епизод ще играя пак една игра. И няма повече епизоди, ще снимам с едно клипче как карам хеликоптер. Тук. Осълят ме. Сега ще трябва да отидем. Добре. Ще излитам. Завой. Хеликоптер. Не. Мамичко. Мамо, моля те, не дей да избухваш. Дей да избухваш. Много благодаря на тези, които са се абонирали, защото са праха 11 абоната. Благодарение на валката Ангел. Сега всичко. Ще пострелям малко. Срещу тази кола. Срещу таксито. Къде отиде таксито? Къде? Гръмнахте такси. Какво? Не можа да го гръмна пак. Пак. Бягай. Стимаме последна ракета и бягаме. Айче. С всичките ми ракетки. Добре. 2 минутки. Сега не искаш, снимам 2 игри. После една. На 7 епизод. На 8 също. И карам на хеликоптер и съм готов с играта. Тоест, всъщност, няма да я показвам повече. Дай минаваме през стъклото. Стъклата вземаме, пушираме. Вземам направо огневърка. Горелката и ще горим са хората. Сега ще горя хората. Горя! Съм човек и горя! Камиона ми горя! После ще сядам да уча. Хей, дядо, може да ме пуснеш филма? Мастер-шеф? Добре, ама ще дават Мастер-шеф. Добре, идея. Снимай го после. Добре. Ще добавя. Последно и... Никъде. Видите, ям. Добре. Карам танка. Так.
Merci. Brouw, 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 brouw. Brouw. Браво, браво, браво! Браво, браво, браво! Гътай, гътай, гътай! Гътай всичко! Гътай, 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 гътай! Гътай, гътай, гътай! Изпотрошай всичко! Изпотрошай всичко! Само, че не умирай! Само, че не завива на тази, човек! Човек! Обръщам се! Извинявай, дяда. Ще говоря по-тихо. Добрите. Стреляме и т.н. нататък. Так. Пропуснах. Ще черата. Почва пожара. Ядам тук. Изстрелях всички. Изстрелвам. Всичките ги. О, почва да кури всичко. Чао, злодейчета. Добре. Там. Тук. Вкусно. Там сега паничка. Добре. Добре. О, 20. Приключва с печене на 3 звезди. Благодаря. Добре. Ето. Добре, приятели. Аз вече приключвам клипа. Харесайте го. Абонирайте се. И правите там за код правите, защото ще ми ще уча.